И какво става, хора? Аз съм Тъгла FPP. И тук с мен е... Здравейте хора, аз съм Snowball HD. И както виждате, днес ще разцъкаме малко в Gunstar Skywars. Тогава нека да влизаме. Къде ще влизаме? То няма свободни. То няма свободни, да. Хора, ще се върнем, когато... Сега ще стане, чакай малко. А, ето. SkyChurch се рестартва. Кой? Първия ред. Да, видях. Петото. Ето влезна. Не успях да влезна. Те, и аз не можах. Ега ти бързаците. А, Сентиел. Втория ред пред последното. Три, две, едно. Влезнах. Успях и аз. Браво. Знаете, хора, не играем от тим. Да, ще освен ти. Аз те виждам. О, Тони. Тони, да. На мене не ми лаг, което е супер. На мене аз съм 150 FPS. Я чакай аз да се уверя, че стримвам. Ах, добре. Ах, пак да стримвам, че снимам. Така. Охо. Той не може в някой друг клип да направим предизвикателство на Skywars. Може. На мене доста добри неща ми дадат. На мене като цяло. Аз съм фул сет. Две айрон и две даймонд неща. Аз само нямаш. Не. Чакай аз е тот, като я третна. Умирай в кофа. Тука се мерят. Стой сега. Обаче аз на лица... Мишка. Аз нямам да прияти. Бутнах. Добре, това го бутнахме. Защото е слаб. И е нуб. И е слаб. О, Тони. Аз нямам материали, ой. Вау. Чакай. Така. Много съм тъп, аз паднах. Спеквен. Тиеш към ми да направя. А, да, ти нямаш блокчета. Качи два блока нагоре и го скачаш. Даже не направо един блок нагоре и се скача. Засили си го. Или просто. Ти си скучен, бе. Той е хайпе. Как ми метна това и не го хвана него? Така. Еми, да, той победи. Еми, сега това не влизаме. Мене като цяло за Силбия... А, Уинтерхилм! Аз не успях, човек. Уинтерхилм! Не, това ми е любимия мап, сега много се дразни. Как да влез? Сега ще... Сентил! Успя ли? Тук е много... Да, аква нещото! Влязох. Ох, браво. Аква нещото. А, ти си ми съсед. Ти си ми на един остров. Да. Здрави. Аре то да го ръжнем и после двамата се млатиме. Не знам. Мене като цял със OBS-а не ми лъгва чак толкова колкото със това. Бандикам. И на мене. И за мен. Доста зле започнах аз. Аз много. Само бутушки, бе, са... Тони, виж ме, човек. Не мога. Какво? Аз ако нямам меч... Аз нямам меч.
Кобра, аз нямам отушки. А, аз нямам... Не, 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 лъвна ми. Умирам. Аз нямам никаква броня, само бутушки имам. Глей, бе. Човек, мене ме фудят. Мен. Не, значи са фуднали сервера. Човек, толкова го бутна. Аз съм без меч и го бутам. Бах ти слабака, човек. Ще да го бутна някак. Еми, не паднах. Скачи. Това се скача. Глей, аз как съм, бе. Ти падна ли? Не. Аз имам само бутушки, бе. Идва. Чух. Никакъв шанс няма. Аз влязох в кръмблето. Е, дай бързо, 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 бързо! Айде, Тони! Има двама човек! Плотел ми е любимия мап. Аз кръмбал, влязах ти плотел ми се разбрахме. Хора, това е до някъде тъпото на този сервер, че много бързо влизат. Такова. Тауърс. Къде е това? Вторият ред, петото. Не, третия ред, а второто, гледай, Кенди 2. На Кенди 2 много бавно ще стигнем на мида. Нищо, аре дай. Хубав. Yes. Глечо и колко бързо се напълни. Аз слезнах пети. Ти си влезнал. Аз не знам. И аз той малко член, който да увелича. Аз влязох първи. Да, и аз той. Няма да никакъв тук. Ти не си ми съсед. Аз съм на 6 членка бях. Аз нищо не виждам на 3 членка. Еми аз и аз с този път започнах много зле. Аз нямам никакво оръжие. Аз имам чубък. Добре, човек, фул сет съм, да имам даже. Аз не. Пусна зле. Кирка, сериозно ли? Да, познавам чувство. Я малко дирт. Енга ти кефа. Така. Аз освен към мида да ходя. Да се билдям с дърт. Аре бе, какво стана бе? Какво бе, Тони? Бах ти слабака съм бе. Падна ли? Не. Ами? Тъпата ендър перла се заклещи по земята. Сот. Давай сега да скочи. Диджен. Ах! Мале, къде ме... Давай, види го. Ай, падай, бе. Падай, бе. Падай, бе. Падай, бе. Чакай, че аз ще падна. Топа, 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 топа. Много е зле това. Хем беше на по-малко, хем перал на пак. Е, тука има един. Аре, мяу чубанче. О, ескил, ескил, Аре бе, то си е сложил Fire Resistance. Аз го килнах пак. Чакай сега, чека сам леля. Викаш му, няма да яде голдинг. Много съм зле. Чек! Аз ти вече гадки, че си какво пакто си бави. Има зеленци, пиши го пакто. Аре, Мишко. Аре, умирай. Бутна го. Остана
Четирима. Аре, бе, чекизи. Падай, бе. Пад! Не могат да видим. Останахте... Ето към ай си джиджи, кобра. What? Не, не, не съм джиджи. Да, ама сега ще си джиджи. Извинявай! Ко каза? Аз кога съм бил джиджи, бе, тонка? Аз баш голденките взех, 13 голденки. Кобра? Нали си спомниш онзи първия, дето те стреляше с лъкът там, където за малко да паднеш? Дето и ти го стреляше с лък. Да. Еми, той е последният там. Той се самоуби, май. А, не. Той е последният. Спри наляво. Добра, спри! Аре, падай, бе! Падай! Ами аз имам стрели, приятел. Добра, давай с перла. Чакам. Чакай. Чакай, ям голденка. На много кръв. Куша падна, е! Внимавай, кампи. Да, кампи. Не се подавай, защото сега ще почне да те удря. Ева, чупите. Ох, мишка такава. Кобра е тук отстрани. То много е тъп. Еми, какво ти кажа, фъра мой? С 6 кило. Бах ти добре. Бързо, он йод! Не успях. Това пак ми е любимия мапа му. Един от любимите. Човек ти влезе последен. А, да. Аз влезнах четвърти. Шантово! Ое! Я да проверя снимам ли. Снимам много ясно. Така... Започнах малко тъпо. Аз горе долу, добре. О, имам мале. Ле. Аз съм целият дъма, само оръжие нямам. Аз съм целият дъма, само краска нямам дъма. Аз имам Sharp 3, Fire 1 меч. Така, не знаеш колко яко ще липиш? Не слишка нещастна, как ми влезна мишо. И втори кивнах. Добре, аз си мислих, че това е друг. Здрасти. Аз мисля това да е последната игра. Що бе? Де аз? Айде, тая и още една. А, не, снимаме 14 минути.
Ка нам ми да кинем вода. Они прекратили вода. Они просто не съедят. Кобра, я говорю, это тука, брызу. Има и друг. Къде обаче? А, видял го. Какъв късмет. Я, аре, перли, моля те. Моля те. А там, кобра. Чакай, трябва ми перли. О, аре, ръшвай го така, той без това си крие. 16 голденки. Его е, кобра. Абе, аре, аре, перли. Еми искам да му направя лахо. Ся... Аре, ръшвай го така. Та тук се е мела. И сега ще... Алахо! Той как? Той как? Нещо се... Мирилец. Е, ще умреш. Е, ще умреш. Гага. Не е брал кой? Перфект. Та хора. Клипа. Надявам се, че е харесало. Харесайте клипа. Коментирайте, абонирайте се за канала. И ако искате още такива видеа,